Здравейте, приятели! Днес ще ви запозная с второто по големина градче на остров Тасос – Лиминария. То отстои на 42 км югозапад от пристанището Лиминас и има около 2000 жители. Лиминария е разположен на югозападния бряг на остров Тасос и е основан от жители на планинското селище Кастро едва през 19 век. Това очарователно градче има прекрасно пристанище и предлага забележителна гледка към Егейско море и свещената планета на Атон. В Лиминария климатът може би е най-мекът на целия остров. Градчето е запазило местните си обичаи и много от гръцките традиции. Местните таверни, разположени край брега, са прочути с тукашните специалитети, а многобройните барчета, кафе, сладкарници, магазини за сувенири само допълват пъстрата мозайка. Всичко в градчето е на пешеходно разстояние и разходките и естествените му улички, изпъсани с безброй сергии, е истинско удоволствие за туриста. По цялото протежение на града има хубави пясъчни плажове. Западно от Лиминария има 2-километров пясъчен плаж. Непосредствено след него се намира прочутият плаж Трипити. На около 2,5 км е плажът Певкари, наречен така заради завлекаващото го кедрови дървета. В тази сграда е бил щабът на българската армия през Втората световна война. Дайте по един палец и се абонирайте!